Аз съм голям човек, сама си изкарвам парите. И когато искам да си купя някоя глупост, ще си я купя. Айде да чувъркаме заедно. Гледала съм как други хора чувъркат, изглежда много забавно. Сега ще видим. Да. Добре, тук пише: поставете камъка в купа с вода и изчакайте. Добре. Опа, така. Айде. Пускаме. Важното е, че нямаше свидетели. Почистихме. Това още бълбук. Чакаме. Мръсте, чакам, стига толкова. Айде, почвам. Сега. Ровичкаме, ровичкаме, ровичкаме. Май ли това е било много трудно, бе? Ей! Тук стана всичко с гипс, добре, че няма никой вкъщи. До никъде не съм. Вече се уморих. Искам да видя какво има вътре. Между другото, от всички тези искам делфина или морското конче да ми се падне, пък ще видим. Дано да е делфин. Дано да е делфин. Предвид, ако си го купувате, това е нещо много цапа. Дали е само едно вътре? Няма, ще го изчувърка. Делфина е! Прибързах се с заключенията. Чупи се. Какво е ли това? Е гумено, колко яко! Но пак е яко. Еми, айде. Аз ще чистя. Така.